И какво става, хора? Аз съм GamerBoss Pro и тук с мен е Габито БГ. Аз съм с скина на Вената. Ето ма. Абе, я не ме бива, лук. Добре, слагай си бронята вече. Днеска ще си построим къща. Гаден. Ти. Между другото, хора, в описанието ще има как да си направите така скин на Вената или какъвто скин си пожелаете, на който си пожелаете. Елате, момчета. О, боже, аз няма да чакам. Отивам да си строя къщата. Няма. И... Ще се запаля! Аз имам един стак пържолки. Не. Пържоле. Печени. Габи, яш си хляба. Яш си хляба! Ето ма. И хора, сега почваме да строим къщата е тук горе. Тама ще ви покажа как се прави и рез. Сега ще ви покажа как се прави нарез на умниците хора, на геймърчетата. И хота... Никой не ти липсваше. Добре, сега се дръпни, защото ще строя къщата. Какво? Вена, ако си го направил, моля те, ела при мене, дай ми пистолет, искам да се... Ще виж какво ще се случи. Да. Какво да правя? Да... Благодаря. Аз не го взех. Абе в тебе, бе! Ей, Габриеле! Габриеле! Ей, Габриеле! Защото той няма дърво, той е беден. Махай, да. Аз имам два стака за Бога. И ако намерим пясък, намерих пясък, може да си засадим и такива захарни тръстики, от тях да си правим листи, да си правим книги. И после че книги за енчантване, дневникът на Бат Гошо. Да, дневника на Бат Гошо. Днеска спомняш ли си Дед беше меча на Бат Гошо ти.
Сети ли са? Не говорих за той, говорих за другото. Дето бяхме ние заедно двамата. Просто го споменах много, защото беше много смешно. И с оная книга там, където пише Симеон е хубав, Мартин е хубав, и пише и Габи е хубав. И после на последната страница Мартин е тъп. Спомням се онази книга. Аре бе, Всъщност, какво? на Габриел говоря. Нямам точно. Не ме интерес, Защо с различен дърво, бе? Ами защото няма дърво. защото нямам достатъчно. Даже ще го направя по-хубаво. Знаеш как? Ние събираме още семеца. Чисто това. Да някъде. Искаш ли един кърлеж в газа? Да, дай. Ти брата. Им знам. Им тогава аз нарочно ти дам бразичка в газа. Аз ще го кажеш. Еми, то това е смешното. Брадвата е кърлежа. Аз да ти дам семенцинка. Пак аз искаш ли да ти дам една бълха в лицето, дето котката ми е лапала? О, може. Ай, даш. Чакай, аз ще го тръгвам. Наци семенца. Чао, Симо. Пресо, аз съм афък за малко. Става? Да, аз чух. Добре. Скелет в къщата! Скелет в къщата! Убих го. Аз ще правя реса. Правя рез. Аз вече ги боядисвах. А ние вече ги боядисвахме. Еми той е огромен. Абе, убий този скелет, много ми пречи.